Обаче младежите ще са тези, които ще водят цялото богослужение, ще ни служат със своите песни, със своето хваление, даже ще ви знаме на изненада. Може ли, Ванко? Ще има и авторски песни, нови песни, които ще чуете на младежите ни. Така че ще бъдете в техни ръце. Обаче, от друга страна, пък днеска ни е тръгнало на бебета. Днеска, както казах, ще благословим едно детенце пред нас, а след това ще тръгна, защото днеска е изписването на сестра Сребри с бебенцето от Бургас, така че ще присъствам там на изписването на най-малкия член вече на църквата ни. Самуил се казва. Така че Бог благославя църквата ни по много начини, а най-открасивите от тия начини са децата. Затова искам да поканя едно семейство заедно с тяхното дете Кристина. Кристина на 8 месеца. Два пъти попитах името, защото се трудно ме да помня имена. Заповядайте заедно с вашата рожба. Вие съвсем скоро пристигнахте от Германия? Преди седмица. Ще дойде ли в мене? Нека протегнем нашите ръце на благословение и да се молим за Кристина на 8 месеца. Алелуя! Господи, ние сме като тия малки деца и ти ни вземаш и ни прегръщаш в твоите обятия. И ни водиш и ни пазиш. Сега те молим да направиш сега същото с живота на Кристина. Както ние ги носим, както ние ги прегръщаме, ти много по-силно можеш да я държиш в ръцете си, да я носиш в живота, да я водиш, да я пазиш от всяко зло. И Боже, да я даваш небесни благословения върху живота ѝ. Вземи това дете в своите ръце, Господи. Предаваме го в твоите ръце, Боже, да бъде водено и пазено от теб. Ние като родители искаме най-доброто за децата си, но дори ние не можем да ги опазим от всичко. Само ти си този, който с ръката си бдиш над тях пред целият им живот. Затова те молим, протегни ръка на благословение върху Кристина. Протегни твоята ръка и ти молим, излей първо небесни и духовни благословения върху нея. Благослови я с всички духовни дарби. Благослови я, Господи, когато израсне и порасне и стане самостоятелна, сама тя да приеме да следва твоя път. Молим ти, Господи, благослови я физически, със здраве, със сила, да расте здрава и силна. Молим ти, Боже, благослови и финансово всички нейни нужди, от които се нуждае, да бъдат снабдени. Молим ти, Господи, благослови родителите, така че, Господи, да имат мъдростта, силата да я отгледат, да я възпитат как да ходи в Твоя път. Боже, да бъде Твое дете благославено, носено на ръце, пазено от Тебе, Господи, в името на Господ Исус Христос. Амин. Алелуя. Алелуя. Благословена да е Кристина. Бог да бъде с нея пред целият ти живот. Мили брати и сестри, преди да ви кажа довиждане, мога ли да занеса вашите поздрави на сестра Сребри и брат Митко? Добре, благодаря, благодаря. Предавам ви в ръцете на младежите. Gledam sve.
Слава!
наш Бог, Господ е силен, весь спасител, на всяко име високо издигна, Той исцелява, освобождава, Той е Бог, наш Бог. Господи, Ти си всичко за нас, Господи Боже, Ти си силен, Ти си всемогъщ, Ти изцеляваш и Ти освобождаваш, Боже. Няма никой като Тебе, Господи Боже. Ние представяме всяка една нужда, Господи, на Тебе, защото в Твоите ръце е най-сигурното място, Боже. Благодарим Ти за всичко. Бъди центъра на нашия живот, Господи Боже. Ти си над всичко, Господи Боже. Ти си над всичко. Нека Ти да бъдеш на първо място в нашия живот и всичко друго да бъде на заре, Боже. Ти да бъдеш напред на ние след Тебе, Господи Боже. Да, Господи, благодарим Ти. Амин. Благодарим на Господа за Неговата милост и следващите две песни са авторски. Едната е на Ванко, другата е на Бел. Благодарим на Господ, защото Той е верен и днес. Не всички ги знаете, обаче пък текстовите ще ги има изкарани, така че се надявам заедно да хвалим нашия Господ. Бог да ви благославя. Ти знаеш.
заряд.